Добър вечер. Добър вечер с фотката за 12. Постарах се да оправя курса на снимките и осветлението, така че се радвам в коментарите да кажете дали има някаква разлика от преди. Тази вечер с фотката е много кратичка. Аз съм публикувал абсолютно всички новини в канала. Тук само ще направя едно обобщение. Видно от това, което се случва на фронта от сутринта до днеска, единствено изкристализираха новините и излезе една по-детална картина. Значи, вече в Авдеевка ситуацията наистина става все по-критична. Аз каквото и да ви кажа за Авдеевка ще ви излъжа. Защото излиза противоречива информация, че има 500 метра до този прословут ресторант, други казват, че има 200 метра, трети казват, че руският спецназ вече удря по крайнините. Западната аналитика казва, че всичко става въпрос на дни, както и да е. С две думи, очаквайте утре Авдеевка да бъде разсечена на две, едната част от групировката на ВСУ да бъде взета в обръч, а другата част да се опита да се изтегли или да се опита да се отбранява или просто да се... Не е ясно какво ще се опита да направи. Но всичко е възможно. Може да се случи и тази вечер, може да се случи утре, може да се случи и в други ден. Но при всички случаи, както съм казал и на минали сводки, до 15 февруари нещата ще изкристализират, защото февруари е критичен месец за войната. Това е по отношение на Авдеевка. Там нещата са доста сериозни и никой към сега, към 11 часа вечерта, не може да ви каже какво се случва. Но малко и остава да живее. От друга страна, руснаците упорито вървят към Часов Яр. Плътно се движат по пътя, превземат опорници, бомбардират, викат дрони, просто много сериозно упорито се движат към Часов Яр и аз оставам с впечатление, че за тази сакрална дата 15 февруари те ще искат също така да са вътре в Часов Яр или поне подстъпите на Часов Яр. Има напредвани и под Маринка, навсякъде има напредвани. От друга страна се е активизирал артилерийския обстрел в Запорожието. Руснаците са започнали много сериозно да обстрелват там, така че няма да се очудя, ако те предприемат също така някакво изтласкване. В общи линии се вижда, че по целия фронт си върви една активизация и те изтласкат врага нагоре. От друга страна, в Украйна нещата стават все по-мътни и все по-объркани. Значи Сирски уволни практически цялото висше ръководство на ВСУ. Вече навсякъде има нови генерали. И най-вероятно това се прави с цел да се хвърли върху Залужни провала за контранастъплението, за настъплението, да се влезе в позиционна война и да се опитат някакси да избутат до септември-октомври, където пак да тръгнат до контранастъпление, само че все повече липсата на пари си казва думата. Например, оказва се, че украинците не могат в Запорожието да построят отбрана на тях каквато им се иска, защото губернатор е отказал да финансира дефанзивните съоръжения, така наречените зъби на дракон и изобщо всички рубежи, поради проста причина, че няма пари, а от Киев не му отпускат пари. И доста други региони са изправени пред същата дилема и все повече губернатори просто ще отказват да финансират от местния бюджет. А от централния бюджет няма как да им дадат пари, докато не получат от Европа или от Щатите. Това ще се случи най-рано март месец. Не е ясно до март месец как изобщо ще оживеят. И това е ситуацията по Украинския фронт. Тая вечер забравих да ви кажа, че се очакват сериозни и тежки бомбардировки, най-вече с дронове. Но се очакват по цялата линия на фронта. От друга страна, републиканците алармираха, че в този законопроект, който се успяли да го прикарат на първо четене, предстои сега финално да бъде гласуван за Украйна, има заложен юридически капан, че ако Тръмп откаже финансирането, т.е. откаже да го продължи, може да бъде даден за импичмент. И това си е леко подал номер и аз съм сигурен, че вече законопроекта няма да мине. Той без това нямаше да мине, но след като са го разкрили това нещо, че е заложен такъв текст, аз съм публикувал в канала, със сигурност няма да мине. На израелския фронт става все по-интересно. Ескалацията по границите с Хизбула и с Южен Ливан вече нарасна много сериозно. Евреите удрят не само с авиация, но удрят и с артилерия, удрят и с дрони. От друга страна Хизбула също им отвръща и тя удря по цялото протежение на границата. Вече съвсем откровено се говори за война с Ливан, като най-вече става въпрос за Хизбула. Ударите в
Рафах днеска даваха много сериозен международен отзвук и колкото и на израелците да им се иска да продължат да бомбардират Рафах, защото за тях със сигурност ще е най-добре да го изравнят с земята и тия 1,5 милиона палестинци, ако може да умрат, ако може да ходят, където си искат да ходят. Но аз си мисля, че това няма да продължи. Да, може би ще видим още 1, 2, 3 бомбардировки, но Нетаняху ще клекне, в това съм убеден. Или ще го накарат да клекне, защото вече колкото и на арабите да ни се иска, ще бъдат принудени да се намесят. Излезе информация за ударения американски кораб в пролива Баб ел Мандеб. Това е контейнеровоз, стар Ирис, ако не ме лъжи паметта, като хустите пак изрично предупредиха, че за сега само удрят, но ще започнат да потапят кораби. Очаква се щатите да ударят Сана, предградията на Сана в отговор, но пак, както винаги, без сериозни щети. Иранците публикуваха много интересно оръжие, бърза противокорабна ракета на тяхните малки гаражни катерчета, както им казват, но всъщност тези катерчета са много опасни, защото са в много голямо количество и всеки от тях носи корабни ракети. Нещо като аналог на дроните, само че катери и с екипаж. Но при всички случаи, когато имаш 1000-1500 такива катерчета, всеки с противокорабни ракети, няма корабно ПВО или система, която да може да се справи. Просто срещу количество няма какво да се случи. И така като гледам ситуацията в Близкия изток, варианти на развитие са два. Или по някакъв начин щатите и тяхните съюзници да кротнат Нетаняху, или там наистина ще избухне голям конфликт. Този конфликт може да е арабския свят срещу Израел, но по-вероятно е да са проиранските проксита в лицето на Хизбула и хусите и може би самия Иран, но неофициално срещу Израел. А може и съвсем официално да се намеси, защото убиването на цивилни си е военно престъпление и няма кой да го накаже. Затова и няма кой да му каже нищо. Ако продължат ударите срещу цивилни граждани, де-факто всяка една държава има казус белли срещу Израел. Това е ситуацията. Аз наистина не знам Нетаняху какво цели с това нещо. Вече е очевидно, че ако имал план да избие палестинците, той няма да сработи. Стана прекалено очевидно. Ако имал план да ги изхвърли, той също няма да сработи. Така че най-доброто за него е просто да се кротне докато е време, защото ако продължава така, накрая може да остане и без държава. За мен е това, което той прави, е тъпо. За мен в момента най-доброто, което може да направи Нетаняху, е да спре да седне на масата за преговори и да си извоюва повече от това, отколкото преди войната срещу Палестина. Да, може да звучи цинично, но е абсолютно постижимо да го направи. И това ще му е най-умният ход. И това е за тази вечер. Не се сещам за други по-интересни международни новини или някакви регионални новини. Утре ще продължим. Благодаря ви.